איזק, הבן של אבא שלך. אבא אבא שלך. שלי זה איזק. אבא היא לא יודעת עברית. אבא שלנו יש איזק. Изак, סידי. Изакова, Изаков, Москов. מוסקו זה הסבא שלי. דדото. Да, Сиди. На баща ми. Ох, Добре. רגע, הפרעת את זה? אפשר לצרף את זה? В такъв случай не съм имала сега какво ще не знам как да го ще такрил לך מה כתוב. Какво пише? Не мога да разбера. Значи на 1932 година, месец юни, ден 12, в 7 часа, Йото Петков Лутов, кмет, Садовец, Плевен, пред свидетели Нино Христов Ключарски на 29 така. Жители се състави за ражда на едно живо и законно дете от мъжки пол, родено в домът на Найденов Зеленогорски. Да. Точно така. И тук от родители майка Симха е. Мати. Симха, Янко, Яков, Конфино. Жител на село Садовец. Жителка. Еврейка. По народност, да. Израелски. На възраст 20 години. И баща Исак Монко. Моско Сиди. Търговец. Имахме дюкян. Да. Мойс. На детето е дадено име Моиса. Моис. Първо дете. Моис. Първо дете на майката. И последно. מה זה אומר? יש לו? אפשר לצלם, העתק, מה? תעודה לעצמי. לא, אז תודה. את המקור, את הצילום של הזה. Виша не ми е ясно сега. נכון אצלם. Я втимата. Как да нека се. אבא, שאתה נקרא לצלם את המקום. אחד. קודם כל, נקבל ביד. имате всички списъци тук. 1910. И мета е това за тая? 1899. И сега къде се подвизавате в България? В принцеса. יש להם פה ספרים Hotel מ-1899. принцеса. София. София. שם מאוד, שלום. И близки имате ли в България? זה בטח אנטיקה. Какво? Близки в България? Не. Чакай да се обада на кметицата. 0878 65